Здравейте, приятели! След така 2 години прекъсване, обратно сме в Северна Ирландия и отново започнах да работя като български преводач. Днес, по-скоро тази вечер, съм на гости при Минчо и неговото семейство. Те са първите клиенти, след като имах така дългосрочна пауза поради заболяване, но слава Богу всичко е наред. Тази вечер, както казах, сме при Минчо и Минчо е заедно с мен. Минчо, кажи здравей! Здравейте! Искаш ли да кажеш 2-3 думи относно услугите, които ти предложих тази вечер? Какво свършихме? Как се почувства? Доволен ли си? Имаш ли коментари като цяло? Благодаря, доволен съм от тебе. Помогна изкара